Добро утро на всички! Предреших се да поръчам първо да си поръчам очи. Това е кашона. Общо взето, тук съм поръчала доста неща за Ники. И мога да ви дам няколко идеи за детската стая. Първото нещо, което съм и поръчала, и сега ще ви покажа, е ето това килимче. Поръчала съм го в най-големия размер и е много сладко. Ето така изглежда и то на грижовните мечета. Много е хубаво килимчето, лично на мен много ми харесва, мекичко е, размерите са добри, така че това е първото, което поръчах. Общо взето тук повечето неща са за нея. Има някои и за мен, ето тези обувчици в черен цвят. Поръчала съм ги в 27 размер. Другото, което мога да кажа за обувчиците е, че са супер меки отвътре. Ето така изглеждат, черни, с малко токченце, разбира се. Отвътре, както казах, са доста мекички и разбира се, се огъват доста добре. Така че мисля, че ще са удобни. И за цената си са просто превъзходни. Както казах, поръчах ги в черен цвят, има ги в бяло и в розово. Разбира се, нямаше как я да не си поръчам нещо. Това са първите ми джапанки, които си поръчах там. Само да кажа, че аз нося 37, тя съм ги поръчала в 39-40 и са ми точни. Разбира се, отново на тематиката с меченцата. Разбира се, няма на къде без тях. Другото нещо, което поръчах отново за Никол, пак на тема мечета, защото тя много обича меченца, е ето тази много сладурска плюшена раничка. Ето така изглежда и отзад. Много е сладичка, страхотна е, мекичка и ето така изглежда и отвътре. Цяла е, няма джобчета, но все пак си е супер находка. Разбира се, освен всичкото това и поръчах и ето тези две възглавнички. Сега ще ви ги покажа, които са декоративни, отново на тема грижовните мечета. Ето така изглежда и възглавничката. Супер сладка, страхотна. Отново поръчах и ето тази ръкичка, която сега ще ви покажа. Харесва ми. Детайлите от това, което видях от снимката, ми хареса самия ръкав. Ето го и него. Можете да го видите. Не е точно розова, не е точно пепел от рози, някакъв среден цвят. Ето тук отстрани е набрана. Но като цяло материята не е нещо особено, но е доста добра като за парите си, както се казва. Другото нещо, което съм поръчала на Никол, да го направим комплект с шампата. Разбира се, отново е на мечета. И е ето това невероятно горнище, т.е. яке, розово е, не е с копчета, копчетата са му тик-так, много мекичко, отвътре ето така, с такава подплата, когато се обърне гърба, разбира се, е с мечето. Тук джобчетата, можете да видите, има джобчета, малко са плисички, но са страхотни. От това якенце, тип палто, ако мога така да се изразя, започват от 7-8 години нагоре. Другото, което поръчах, за да стане комплект шапката, палтенцето, е ето тази сладка шапка идиотка. Отново с мечето, както виждате. Другото нещо, което си поръчах отново за мен, е ето този карт холдър, който също е на меченцата и си заслужава абсолютно. Ето го и отзад.
Мъничък, практичен, да, няма за пари и така нататък, но спокойно място за 3 карти имате. Така че е страхотно. Другото, което се поръчах за мен, разбира се, са едни пантофи, отново с въпросните плечета. Ето ги и тях. Тях също съм поръчала в 39,40 и както казах, нот е 37 и са ми напълно точни. Ето така изглеждат и отзад, можете да ги видите. Другото, което поръчах отново за малката, са ето тези фибички, които отново са на тематиката на мечетата и са супер сладурски. Това и ето тези. Това, разбира се, за мен дълго време си търсих ключовършата, но никой не ми хареса, но ето този определено ми хареса и реших да си го поръчам. Много ми е сладичък, мъничък и ето го и него. Отново на меченце. И най-чаканото нещо от моя страна, разбира се. Това е един спален комплект. Отново на тематиката на мечетата. Това е кълъпката. Това е едната и част. Той по принцип е двулицев. Това е едното лице с мечетата, а това е другото лице. Ето тук можете да видите, има и едно сърчице, което е супер мекичко. И в комплекта идва с две такива кълъвчици. И разбира се, както казах, две кълъвки и един плик. Този съм го поръчала 160, мисля, че на 200 беше. Ето това е плика, той отново е двулицев, като едната страна е ето такава, с мечетата, а другата, сега ще покажа другата е розова, чисто розова и ето тук, разбира се, в края имаме меченце, което е супер сладко и мисля, че ще се получи много хубаво в самата стая с килимчето, комплекта и възглавничките, така че мисля, че е доста добра идея за детската стая, така че се надявам това видео да ви е харесало. Хубав и успешен ден ви пожелавам!